Знаеш ли какво чувам, щом се заслушам в София? Джаз. Гледам града и го виждам. Затварям очи, чувам го. Светлините на сградите се размиват, завъртат се една около друга и стават на звуци. Музиката започва, вървя на някъде. Дишам. Трамваят се клатушка по релсите и ту забавя, ту забързва темпо. Наблизо притичват токчета и задават нов ритъм. В какафонията се включва клаксон на автомобил, аларма на друг. Жена се смее. Штракане на фотоапарат, звънче на велосипед и шумолящ пакет зрънчо. Автоматичен глас от таблото на спирката, сирена на линейка, изпусната на плочките монета. Наблизо каканиже просяк, а мъж говори по телефона. Така разбираш, че слушаш истинска музика. Заглушава мисълта ти, увличате в съзвучие. Същински празник.